Здравейте, скъпи приятели, с въпросът от нашата електронна поща. Спирам се сега на въпрос на Иванов, не мога да видя точно първото име. Въпрос свързан с съдбата на Гран При на Южна Корея. Като темата е каква беше причината за да отпадне това състезание от календара и каква е съдбата му общо взето. Гран При на Южна Корея беше един от онези проекти, които в един определен период от историята на формулата се създаваха с идеята на група бизнесмени да направят състезание, от което да спечелят. Убедени, че това е възможно от Бърни и от останалата група бизнеси, свързана с Формула 1. Специално в Южна Корея, обаче, абсолютно не се получи по никакъв начин проекта, по възможно най-добрия начин, защото първо пистата беше построена в една зона, в която практически няма нищо. Това е един много особен регион, не беше близо до Сеул. Самата държавна подкрепа, която тези бизнесмени очакваха, не дойде. Изграждането на цялата инфраструктура, така както планираха в областта да се изгради с едва ли не един нов Хонг-Конг, така и не се осъществи. В крайна сметка самото стигане до пистата за екипите от Формула 1, но и за зрителите беше изключително трудно. То мисля, че беше на около 300 км от Сеул, пътуваше се с влак, с кола. Изобщо крайно неподходящо място беше избрано за построяване на писта от Формула 1. Самите организатори със сигурност не направиха абсолютно нищо, за да развият това състезание. Колеги са ми казвали, че пристигаш в прес-центъра или в съоръженията на трасето и виждаш скъсаните харти от миналата година, които стоят върху бюрата, просто абсолютно, дори не са изчистили. И при подобен подход няма как да останеш дълго в календара. Тези пари, които те или иначе плащаха на ФОМ, бяха изплатени в рамките на договора, но там насетне всъщност нямаше интерес нито от страна на Формула 1, нито от страна на самата Южна Корея да продължава да провежда това състезание. Има много близък приятел, който живее и работи в Южна Корея, който ми е разказал, че те нямат интерес към този спорт. Той не се развива този интерес. Това трябва да се инвестират много пари, да се направи едно подобно нещо на съвсем различно място, за да има успех едно такова състезание. И затова Южна Корея отпадна от календара. Освен това и мястото, датата на провеждането на състезанието също не беше избрана съвсем подходящо. Много проблеми имаше това състезание, както впрочем и Гран При на Индия, която също отпадна.